че сме заедно, за да представим пред вас книгата, която подготвихме и създадохме със съдействието на нашите учители и директора на средно училище Сава, господин Цвятко Четьов. Умишлено избрахме тази дата, защото е в навечерието на единствения по рода си духовен празник. Празник, посветен на народните будители, който се чества само в нашата родина. Хубаво е да си честитим деня, в който изразяваме своята най-чиста благодарност към българските будители в аванс. Честит празник! Книгата е нашият най-добър приятел и нашият най-истински пътеводител из дебрите на живота. Има книги като дъжд по покривите, като сладък приятелски шепот и книги, които дишат простора на кръстовището на ветровете. Щастливи книги, които поддържат непрекъснато младо времето и препускат сребър на бурното море, украсяват крилата на пеперудите и съхраняват бръмченето на самолетите. Има книги с битки и салюти, с дъги и грамотевици, с още неродени хора, но и с вече изявени творци. Където морето среща небето и вълните замират в скалите, е раят на морските чудеса. Корали, актини, морски звезди намират покой в сребристи води и шари и рибки танцуват сред вода и скрип. Шумът на вълните се разстиля далеч и акули и кипове страшни преследват моряци без чет. Цветовете блестящи рисуват картини, магични, неземни, съседени перли, раздиращи мрака със своята прелест. Гора има страшна пещера, който е баща на брасъл, а до нея край се израсъл. Вътре малките мъчета тичат спалови крачета. Идва и вода студена, от Балкана охладена. В езерото писно и красиво, риба скача палаво и игриво, а звездите през нощта светят всяка светлина. Но настъпи ечен врат, но настъпи есен, мрачно и мъглива. Всичко в тази приказна гора заспива и така. Децата играят весели игри, а от очите им изхвърчат ярки искри. Пролетта, тя носи радост на всички и хората ги обгръщат прекрасни мисли. Животните също са щастливи и изглеждат още по-красиви. Пролетта е най-любимият сезон, защото всичко се движи в синхрон. Наистина съм развълнувана и удовлетворена, че децата на новото време творят. А те наистина са рожба на това свое време. Динамично, технологично, по различен начин учат, по различен начин общуват, споделят своите чувства и мисли, но уверихте се, че душите им са много чисти. Това е една прекрасна книга, която се роди първоначално като една красива мечта. Тази красива мечта да създадем книга, всички знаем, че едно от чудесата на света е да създадеш книга, да напишеш книга, се роди преди няколко години. Обсъждахме с господин Четьов, директора на средно училище Саво. Той веднага прие идеята, подкрепи я и така, благодарение на моите колеги, господин Петър Лалов, госпожа Николинка Панчева, Криси Павлова, и най-хубавото благодарение на нашите прекрасни, талантливи деца, проектът стана възможен. Както каза госпожа Чернева, ние имаме много талантливи деца в училище. За съжаление не можахме да всички творби да сложим в тази книга, да представим. Но тази малка част наистина прави впечатляващи илюстрации. Те са правени предварително. Не са правени точно по текстовете, защото нямаше как едновременно да станат нещата. Но в последствие се оказа, че всяка една от картините чудесно пасва на дадените литературни произведения. И затова избрахме точно тези, които се отнасят за стиховете и за разказите. Имаме пролетни, есенни картини, имаме картини за приятелството. Чудесни просто произведения, хората ще разгледат, ще ви... Заповядай, представи ми се. Здравейте, аз съм Павел Георгиев, ученик от 8 А клас. Сега ще ви прочета есе, което написах за България в 6 клас. Мила родино, ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, ах, те нямат край.
Това са думи, които всеки българин трябва да знае и съм сигурен, че като ги чуе, настръхва. Моята родина е България. Тук аз съм роден, живея и уча. Заобиколен съм от семейство, приятели и близки. Аз съм Росица Панова и също съм ученичка от 8-я клас. И сега ще прочета едно свое стихотворение за България, което написах, когато бях 6-ти клас. Ходя аз из българските ниви, гледам златните жита. В косата ми е макът ален и питам се къде по-хубаво е на света. Макът нежно на ухото ми шепти приказки за вечната гора, слушам, а сърцето ми трепти, разказва ми за моята страна. Подухва вятър, тиха песен, чувам аз и пак сърцето ми трепти. Пее той за смели хора, на моята родина се посветили. Ходя аз из българските ниви, гледам златните жита. И тих дъждът зарумоля, разказвайки за моята страна. Виждаме и ти имаш афинитет към родината. За това ли пишеш най-много? Предполагам, не е първото ти. Ами да, не е едно от първите, но със сигурност не е първото ми стихотворение. В часовете по български език често се средоточаваме повече върху темата за родината ни и затова и България е по-голямо вдъхновение за нас. Вяда и ти сега да ни се представиш. Аз съм Елеонора Панкова, ученичка от 8-я клас и аз винаги съм писала есета. Стихотворенията не са ми били силната част, а моето е за Шипка от 6-ти клас. Шипка е място, на което са се случили едни от най-сериозните битки за свободата на майка България. Това място трябва да бъде уважавано от всеки човек, който цени героите ни, дали живота си, за да бъдем свободни. 3 март е празник, на който винаги почитаме светостта на паметник Шипка. Отдаваме почит към всички храбри герои, включили се в борбата за свобода. Трябва всяка минута да се сещаме за тях, защото те заслужават да знаем имената им, а не да се споменават само в един ден от годината. Важно е да си напомняме за тях постоянно. Винаги ще съм благодарна, че страната ни е с такава славна история и с толкова доблестни хора, които са дали живота си за нея.